Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Хаусбранд. За тези, които разбират. Стартирах, дали при нас изчезва звука или при зрителите. Здравейте, уважаеми, дано чухте това хубаво начало. Ако не, сега виждате едно още по-хубаво начало. Точно 10 е, четвъртък. Днес е деня на благотворителния бал. Ансамбъл Българе ще има такава една хубава гала вечер организирана, която то си е направо чест. Но и да, ние ще съдействаме там за подпомагане на добрата кауза, подпомагане на ансамбъла и всичките каузи покрай него. Ние с Дани ще бъдем водещи на събитието. Помагани, разбира се, подпомагани или по-скоро подпомагаш ти, Христо Димитров. Да. Зависи как се разпределим. Зависи как се разпределим. Обещаваме, че утре ще покажем снимки. Ще се снимаме до вечера, ще покажем и кадри, как е минало. Наистина хубаво, грандиозно събитие. Здравейте и от мен. Сега започвам с една новина, която ни казва, че българите в България можем да видим един феномен, който се очаква, природен феномен. И не говоря тук за сиянието Аврора. Мислиш, което ще кажеш, че всяка сутрин в 10 виждат един феномен в нашия лице в студиото. Ти ме пращаш природни някакви феномени. Да, еми природните и те са много важни. И те имат своето място под слънцето. Нали, да, гледайте всяка сутрин точно 10 феномена Стефан Николов. А пък и Даниел иначе... Георгиева. Благодаря ти. А пък иначе наистина се очаква между 25 и 27 ноември да има буря, която да бъде снежна буря, но да бъде с грамотевици. Това е нещо, не което не се наблюдава всеки ден, а определят го като сугражица между дъжд и сняг, но в същото време се получава изкупчване на облаци и се получават и грамотевици. Ще видим дали ще го видим. Да. Като цяло мога да кажем, че се получава на мърльотина. Та хубава българска дума, нали? След сугражица направо е мърльотина. Като оставим на страна това интересно природно събитие, което може би ще наблюдаваме, да отбележим днес един голям православен празник на благоверния княз Александър Невски. По този повод, в края на предаването рубриката в десетката, съм извадил някои факти за нашия пък катедрален храм Александър Невски. Той е на името на княза. Неща, които вярвам, че ще са любопитни, защото ние, софианци особено, а и всички сме го виждали, някакси сме свикнали с неговото присъствие. Да, супер респектиращо е, казваме окей, нали, страхотен храм, но сякаш го пропускаме и сме го приели като част от ежедневието. А това виждаше самия княз, светеца, преди малко показахме, Александър Невски. Александър означава защитник на мъжете, самото име Александър. Аз не съм сигурен, днес може би празнуват по избор Александровците, защото всъщност те празнуват на 30 август. 30 август. Да. Но може би и днес да се чувстват поздравени, все пак заради княза Невски. Защитник на мъжете означава, Дани и уважаеми зрители, името, но всъщност в по-широк прочит означава по принцип защитник на хората, не само на мъжете. Защото и оттам идва и то не е при турка, ми направо определящото Невски към името на княз Александър. Когато, оказвайки се като последен защитник на Христовата вяра срещу татарите, той прави една супер запомняща се със световно значение битка срещу шведски крал, който тръгва да узурпира Европа. И тази битка се разразява край бреговете на река Нева и оттам става Невски, нали? Тъй като това е супер паметно събитие. Така или иначе, говорят и за събития, значи князът е роден 1220 година и живее само 44 години. Умира на 44 годишна възраст, твърде млад, но по какъв живот само. И виж колко време след това името се помни и разбира се, ние сме го увековечили
с православния ни храм в центъра на София, за който казах, че ще говоря по-късно. Аз ще ми бъде интересно да чуя за Александър Невски, наистина и за храма, защото си напълно прав, че може би го приемаме за даденост, а всъщност той е там, краси, центъра на София и е уникален, да. Точно така. За всички пък Александровци, Александри, Сашовци, поздрави от нас точно в 10 и едни по-специални поздрави. Те са за Александър Дойнов, Александър Нацев, Александър Блажев. Поздравяваме всички от екипа, които носят това прекрасно име, да. И са защитници на хората, както каза, и на вярата. Носят това име. Ами, поздравени да сте. Всичко добро. Казвали сме с поздрава Дайлядите, какво означава. Дайлядите. Сега, Дани, на тази дата, през 91-а година, и аз си ги спомням тия събития, защото това беше със световно влияние, със световен отзвук събитие. Един ден преди да почине, фронтмена на легендарните Queen, Фреди Меркюри, направи едно признание пред света, а именно, че е носител на вируса на СПИН и, за съжаление, ден по-късно почина. Но, разбира се, не е с това запомнен, просто го отбелязваме като дата, защото на днешния ден се е случило. Мога да ти кажа няколко интересни факта, които естествено разпознаваеме в цял свят образа му. Така. Тука ще ме ориентираш ли или не знаем. Да, добре. Но да започнем малко. Нека за Фреди Меркюри просто един. Ще кажа пак трибют, ти ще ми кажа за чужиците, но едно уважение към човека и да припомним за личността му. Родена на 5 септември 1946 в Занзибар, което ние често като деца си мислехме, че е измислена страна, в която те пращат по дяволите или те заплашват, че ще изпратят, или е някакво супер мечтано такова, като от на Пипи дългото чорапче, примерно от царствата. Но не, Занзибар е реална страна. Това е един остров и по-точно това е един архипелаг от няколко острова, който се намира край бреговете на Африка. Той е част от полуавтономна част от Танзания. Значи хем автономно, хем полу. Това не е интересно. Ако в момента акцента е върху Фреди Меркюри, ако ви е интересно, ще си погледнете, ще си разберете. Така, родителите му, Боми и Джер са се казвали и са го кръстили Фарук Булсара. Те са били абсолютно обикновени хора. Баща му е работил за британското правителство. Няма нещо, което да индикира, че нали, тяхното бебе, дете, ще бъде тази световна звезда, която в последствие става. Но така иначе той самият, като бебе пък, започва с наградите, спечелянето на награди още през 1947 година, т.е. на една година става бебе на годината. Yeah. Занзибар, което си е, може би, някакво такова за отбелязване. Не знам какви са били критериите. Факт е, че и това е записано в досието му. Фарук, както се е казвал Фреди Меркюри, означава красив, щастлив, усмихнат човек, ведър човек. Започва обаче да използва името Фреди, тъй като е много по-лесно изговоримо и популярно в западния свят, още преди да пристигне в Англия. Фамилията, тъй като не е особено артистична, Булсара, някакси се разграничава от нея и започва да използва псевдонима Меркюри, и т.е. става Фреди Меркюри вече, по един пасаж от песента на дебютния албум на Queen. Там има Меркюри като определение, харесва му и така се получава Фреди Меркюри, който разпознаваме по цял свят и така го и помним. В началото на кариерата си знаеш за специфичната му захапка, да. И така характерните два зъба. В началото на кариерата си много се е притеснявал от това нещо. Искал е да бъде, нали, както подобава на една звезда, изряден, красив. Да. Но обърни внимание сега, от страх да не повлияе на гласа си, на гласовете си, вокалните си възможности, той се отказва от интервенция по челюстта. Да. Не толкова от страх, че, нали, какво ще се случи с зъбите. Виждаш, че от малък е имал. Това го отличава. На мен искам пак да ти кажа, че на мен това ми харесва, че го отличава и че не го е променил в себе си. Без значение каква е промяната. Да. Не е казал това съм аз, няма да го променя. Разбрахте, да. А си е казал, може би. А между другото, той се е спирал и от други операции,
свързани с гърлото, с полипи, да, да, сливици, само и само да не стане някакъв проблем. Просто такива превантивни мерки, пази си гласа човека, да, и както знаем го пази страхотно. Когато са се събрали групата и са определили как да бъде кръстена, той е предложил името Queen, което по това време е било като на уличен жаргон обращение към хомосексуалистите. Другите членове на групата не са прегърнали веднага радушно идеята, но все пак са склонили. Сега той като фронтмен, нали, успява да ги убеди, а той самия е автор на тая хералдика, логото, специфичното изписване на Q-то и после шрифта. Това е дело на самия Фреди Меркюри, както, обърни внимание, и сценичните им костюми, с които са излизали в ранните години. После, разбира се, за тях са работили големи екипи, но първоначално костюмите, той е бил костюм майстор, или как точно се нарича. Тоест, изключително артистичен, нагърбен с много от организацията, допринасяш за облика на Куин, такъв какъвто го познаваме. И последно, само да ти отбележа, този специфичен микрофон с полустойка, с който пее и се превръща емблематичен. Да, точно за това говоря. И се превръща в емблематичен за него. Се получава по време на едно концертно изпълнение, когато твърде рязко дръпва стойката на микрофона и тя се пречупва по средата. Горе-долу с тая дължина са двата елемента. Тя се пречупва през средата. И някак си превръщаме. Естествено, той това не повлиява на изпълнението, продължава да тича, да скача и това го прави вече като ефект към изпълнението си. Микрофонът е със стойка такава, на половинка. Тя не се подпира никъде. Да, да, да. Просто може би има по-удобно за захват с две ръце. Може. Може. Ами аз малко повече, много се слушаше Куин вкъщи преди години. Сега наскоро излезе неговия филм, а филма за него, да. Бухемска рапсодия. Да. Изгледах филма, беше ми много интересен. Наистина не знаех някои от нещата, които сега ни разказа, за което ти благодаря. И има нещо интересно, че и във филма дори не можах да разбера той на моменти какво точно мисли. Как точно смята да реагира. Виждах във филма, че е тъжен на моменти. На моменти виждах, че е изплашен. Да. Обичаше си групата. Нали? Някакви неща, които много ми харесаха, че по този начин е представен филма, така че да можеш ти сам да доразвиеш това, как би искал да си го представиш и как би искал да го запомниш с неговата музика. Или да не доразвиеш всъщност, защото това е големото майсторство в представянето на образа, така или иначе ти не разбираш какво е мислял този човек. Точно, да. Много, много го харесвам. Сега ти ми каза, че се притеснява да си направи каквито идеи операции, да, заради гласа си, дори когато имал проблеми с гърлото, никога не е спирал да пуши. Цигарките. Да. Което пък от друга страна ме очудва, нали, защото той е бил такъв, че си е пазил по всячески начин гласа, да, но това никога не го е прекратил. И може би това не му е влияло и той го е усещал. Пък и това си го причинява сам, докато операцията трябва някой лекар да я направи. Някой друг да. И сега във връзка с тютюнопушенето ти казвам, че народните представители приеха на първо четене закон, да, за изменение и допълнение на закона за тютюна. Става въпрос за тези електронните цигари, които са с различни вкусове. Става въпрос за тяхната опаковка. Да. Значи, ако е тютюнево изделието, задължително трябва на без значение каква е опаковката. Външна, вътрешна, филтри, хартия, капсули, технически елементи, всичко, което е, трябва да бъде с надпис, който да е предупреден. Оказващ. Точно така, оказващия надпис. Единственото, ако се казва, че също трябва да има такъв надпис, ако не е тютюнено изделие. Нали, не е през тютюна, ами просто е заместители, да, точно така трябва да е изписано. Обявиха, че ако не са се погрижили всички търговци да има нали, такива указателни табели, не табели, как се казва? Етикети, благодаря. Ще бъдат издети. Издети направо, аз мисля, че глоби. Директно ще бъдат издети, няма да има глоба. Изобщо на първо четене това е било прието. Някои закони се приемат на първо четене, някои не точно на първо. Някои се влачат доста. Да. Ами, вижте, аз съм сигурен, че ще реагират търговците, защото в крайна краща това касае бизнес, касае здраве. И въобще това е така двупосочна комуникация. Сега аз искам да си купа, ти искаш да ми продадеш.
Обаче заради шрифта или указанието, на мен ми спираш удоволствието, на теб си спираш печалбата. Значи не е толкова сложно да се преодолее това. Да се преодолее, да. Да. Тук наистина интересното е темпа, с който бива прието, но ето, народните избраници работят бързо. Спомниш ли преди време, когато в навечерието на кметските избори, то мисля на втория тур, тук направихме едно представяне за заплащането на кметовете, да, на големите, да, мегаполиси. Помня. Коментирахме предишния кмет на Ню Йорк, Майкъл Блумбърг, който беше казал, че ще работи за $1 заплата. Да. Сега не знам дали разбрано, Васил Терзиев работи за 1 лев заплата. Чух това, да, нещо. Това го обяви. Ползваме така примера. Добрия пример ли е? Какво е популизъм ли? Аз не мога го определя. Нека да го наречем добрия пример. Нека да е добрия пример, да. Да. Ние сме тук на едно мнение и това сме го коментирали, че всеки труд трябва да бъде възнаграден. Mm-hmm. Независимо кой в каква сфера работи. Сега ясно, той е човек с възможности, той идва от бизнеса. Избрал е средствата, които са предназначени за него, може би да се пренасочват по други направления в общината. Да. Кой знае? Нямам информация къде отиват, но знаем, че към него отива левче. Имаш едно левче ези и тора да разцъкаме? Левче, нямам. И винаги се пада ези. Винаги ези? Ха. Добре. Да, когато си пожелая ези, винаги ми се пада ези. А, значи с Даниела да не се хващате. Аз винаги си пожелавам ези, затова казвам, винаги се пада ези. Ти да нямаш някаква от тия монети компрометираните, дето от две страни ези? Не, имам левче. Нали, току-що ми каза, че нямаш. Да, си в чантата сега. Добре. Докато отидеш до чантата, Дани, да вземеш левчето. Искам да ти покажа какво може да се случи с мобилните телефони по време на полет. Щупих си пръста просто за това, така, този звук странен. Знаеш за предупрежденията по време на полет, изключете телефона, изключете звука и едикво си, но това няма общо с това сега, което ти казвам за радиосигнала. Виждаш как изглежда този телефон. Снимката е публикувана от нашия пилот Марио Бакалов, нашия ИМ при българския, не нашия на предаването. Марио, знаеш, че е... Мисля, че единственият пилот, който управлява този огромния Боинг, сега не знам точно отзад номерацията, но има един Боинг, който е с размера на тази сграда тук, горе-долу, и пилота му е българин. Но ето сега виждаш, това е снимка на телефон, стандартен мобилен телефон, който по време на полет, може би е бил дори изключен телефона, батерията му, която вътре поставена, прегрява по някаква причина. Литиево-ионна батерия. Едната клетка се нагрява до такава степен, че има някакво свойство на лития, което не някакво, а свойство на лития, което почва да генерира много топлина. И, от клетка на клетка се предава и става едно като мини... То е имплозия, по-скоро не е експлозия, защото самото телефонче покъда. Сигурно е имало настроение в самолета така. Пък! И веднага реакции. Не си го представям и не знаем как са реагирали пътниците. Обаче това може да доведе до пожар, до възпоменяване. А пък не дай Боже да ти е, примерно, слагаш си го в чантата и го качваш горе на тия за багаж. Може да се запали това поредицата и да въобще да проистекат много. Може би добре да, значи, да ти е пред очите, да мога да реагираш. Самия пилот казва, че ако не дай Боже се случи, сега това е инцидент, ние за да го посочим, това е някакъв форс-мажор, нали? До сега, може би рядко се е случвало. Хубаво е веднага да се вземе това устройство, да се, примерно в туалетната, да се напълни мивката с вода, да се потопи в вода или там в някакво сърче да се реагира, знам ли, стюардеси да помагат нещо, да се потопи в вода, за да се постигне моментално охлаждане. Като имайте предвид, че с такива батерии са снабдени всичките устройства. Това не е само GSM-ани, това са и таблети, и лаптопи, въобще всякаква електроника, която пренасяш, тези четците, как се наричаха, електронните книги имаха си някакво име. Те също са с такава батерия, т.е. всичко потенциално... Така. Всичко потенциално... Може да бъде. Да, е такава опасност и някакси е добре да се наблюдават. Факт е, че твърде рядко се случва. Да. Ми поне не го чуваме, знам ли, аз за пръв път чувам. Да, и аз за пръв път чувам, между другото. На всичкото отгоре не обичам и да лета. Да. Страхувам се, въпреки че ти кажеш, че искам да лета. Как се казваше? Аероплан. Парапланер. Парапланер. Но може и аэроплан. Каквото прецена. Каквото има, на това се качва. Аэроплана ще те вози и Марио. Парапланера.
инструктор, тук над Витоша може. Mm-hmm. Сега има мъгли, не е подходящо, отложи го. Да, ами толкова и гръмотевична буря ще има и буря, със сняг. И буря, и сняг, и типа с това летене, изчакай, изчакай топлото време. Добре, изчаквам топлото време, а пък през зимното време си оставам тук на нашите курорти. Добре. И сега ще ти кажа, че Банско отново е станал най-добрия курорт за 2023 година. А-а. Това е да, от гласуване, всъщност, се стига до това решение. Тази година са се състезавали 211 курорта от 25 страни на 5 континента. Добре. Така. Там, където се е гласувало, всъщност са гласували 4 милиона души. Това показва, че това е едно от най-големите изследвания. Изследвания, не. Ами класации, една от най-големите класации, която се прави. И ние, българите, с Банско печелим първо място. А добре, как не? Аз не знам, това са хора, които са ги посещавали тия места ли гласуват? Не, слушай сега. Гласовете се подават от професионалисти, работещи в ски индустрията, също така потребители на услугата, нали, ти, за които казваш, туроператори, агенти и медии. Значи много... всеки, да, много е обширно, всеки може да подаде своя глас. Аз не знаех и за това не съм подала, но ще я да подам за Банско, честно казано. Бих се радвала да има повече, повече съоръжения. Да. Говоря за лифт. Да защо? Не става защо? Защо там става много голямо натрупване? Това е единствения, айде не единствения, но един малък недостатък. Да. Не малък, но пък в крайна сметка виждаме, че сме на първо място. Поздравяваме Банско и Банскали. Да, дръжте, дръжте нивото Банско и Банскали. Да. Не знам... Не знаеш как казват? От Банско Леси? От Банско Леси, да. Банско Леси. Не знам дали не е някакъв, някаква такава... То не е жълта новина, но търсейки сензацията, този ден ми попадна, аз даже не влязох да го чета, да. Като информация беше заглавието изведено. Времето за студя, телешката супа в Банско стана 50 лева. А, да, четох нещо. Има, това не знам дали е реално. Да, обаче аз от личен опит ще ти кажа, че си има места, на които можеш да отидеш да си изядеш една пилешка в съвсем нормални условия. А телешка? Ще попитам за телешка, да. Нали, защото става въпрос за те... Мел веднага до Банско връщам. Да, и можеш да направиш така, че почивката ти да бъде много хубава, да успееш да караш ски, да успееш да се насладиш на планината, защото нали, реално за това отиваме на ски курорт. Не само за да караме ски, да подишаме чист въздух и съм сигурна, че може да се намери тази възможност да битуваш добре в рамките на няколко дни. Но винаги намираме, както оня ден си говорихме, винаги ще намерим лошото първо да покажем. Това е едно такова търсене на ефект и то не е с цел да допринесеш нещо, примерно конкретно за Банско, като говорим. Да. Нали? Не е отидете еди какво си, а да допринесеш за интерес към твоя си там сайт или статия или публикация. Нали? Просто на гърба на някой. Ама не допринасяш по този начин за доброто възприемане на българския курорт, който е спечелил именно, първо място. Именно, само търсиш личното, нали? Пък другите на гръб на това. Сега другия път ще... Еди къв си таратор стана 30 лева в Несебър, примерно. Да. Откъде знам? Аз питала ли съм, да караш ли ски? Не си ме сега питала. Сега караш ли ски? Не. Не, не карам. Да. Не. По принцип, Дани, не съм фен на едно на зимата, второ на зимните спортове. И искам да кажа да практикувам. Да практикуваш, да. Самия, сигурно заради студа и два, аз не съм зиморничев, обожавам зимата, обожавам планината през зимата и често съм, всеки уикенд съм в гората. Тоест не ме плаши този студ, който падането на температурите, това, че трябва да се пооблечеш повечко, да ти падне малко снежец във врата, всичко това е окей. Но спортувайки и загрявайки се така до доста голяма степен, да се търкалеш в снега при падане, сега ти може би си доста добър скиор и не падаш и това не ти влияе. И в немалка степен стопиращия за мен фактор, това, което каза, струпването край опашките за лифта. Да. Струпването на пистите. Много хора. Да си купиш... Ето, искам да дам 50 лева за телешка супа, аз трябва да изчакам 50 човека. Това нещо не искам. Нервите ми вече са толкова... Не ми трябва. По-добре е там сам. Ще си направя един сандвич, телешката супа да си ядат туристите. Друго е очарването на зимата за мене. Не е на пистата.
Сега, аз също не съм най-добрия скиор. Да. Мога да карам ски, горе-долу. Но пък бих искала да ти разкажа за един човек. Това е Йордан Гълъбов. Това е моя дядо, да. Който написа книгата «Ски спортът в България». За него, да, ще ти разкажа. В един момент ще се подготвя на малко повече. Интересно е. Сигурна съм, че сега, че и на много от нашите зрители ще им бъде интересно. Той е всъщност основоположникът на ски спорта в България. Първите ски, които са правени, са правени от негов близък, който е бил бачвар, да. И от извиван. Така, много интересна историята, значи, ще ти я разкажа. Това наистина е интересно. Ти си длъжна да караш ски. Да. Да, така че да си ги нямаме тия можеш и не можеш ли, сега, не обичам. Пак акцента да е, ти си длъжна. Ти си длъжна. А вие това, да. Останете с нас след рекламата, вие също сте защото сте длъжни. Много ще е интересно. Виж какви хубави работи научавам. Здравейте, уважаеми, връщаме се. Студиото ни изведнъж стана много по-слънчево, защото при нас е един изключително слънчев човек. Всички го познавате. Достатъчно популярна Деляна Маринова, известна на всички ни като Джуджи. Здравей и добре дошла. Здравейте, много се радвам, че съм ви на гости. Сега след всички тия хвалепствия, дето отправи, ще кажа, това е страшна шуробаджанащина, защото ние нали някакси имаме топла връзка извън телевизията. Така е, но го мисля, а накрая Дани ще потвърди. Дани ще потвърди. Мога ли само да ви кажа така? Да. Да ви кажа само, първо да честите и аз на всички Александровци днес. Не знаех, че днес е празнуват на жълто. От вас се информирах, ама днес е световен ден на психиатрията. И това мисля, че е един от най-любимите ми дни. И той трябва да е всеки ден световен ден на психиатрията, като гледам колко луди има. Днеска акцент. Значи не случайно сме те поканили. Виж как се получават нещата. Най-лудият човек. Страхотен смях. Джуджи, искаш ли ми се да... По-сериозно да започнем. Не, в никакъв случай. Тук всичко е приятелски и лежерно. Да те представим няма нужда, защото си достатъчно популярна, но исках да бъде като портретно интервю, за което обаче пък 20 минути няма да ни стигнат. Никакъв случай. За мен е 2-3 часа, 2-3 дни. А искам да те помоля, и двамата да те помолим, и ти ще ни помагаш, просто да преминеме така през живота ти в някакви интересни етапи. И виж сега къде ще те върна с една снимка. Това е твоя прадядо, но искам ти да ми кажеш повече. Да, това е моя прадядо, който се казва Аврам Челевски и който е един от най-голямите индустриалци на български след освобождението на България. За него е писал Симеон Радев в книгата си «Строители на съвременна България». Той наистина е бил голяма работа, сега не, че ми е дядо, обаче не мога да не се похваля с това, защото наистина смятам, че това е повод за гордост. Той е първият, който в България прави фабрика за тахан, таханова халва, таханови изделия, шоколади, бисквити и всякакви такива захарни изделия. Три фабрики общо има в България. Той, между другото, е преселник от Македония. Да. Тогава след освобождението, знаеш, че Македония остава в пределите на Османската империя и много от българите идват в тогавашната България. И две фабрики прави в София. Третата е в Бургас, която няма да казвам името, защото ще направим реклама, но тя до днес работи. Една голямата на Балканите. И той наистина е бил много революционен за времето си, защото пръв внася технология от Америка, той с двамата си синове работи, Евстати и Манол, и внасят техника, с която правят кръв на прах. Това е било много важно за хранителната индустрия, между другото. Мляко на прах и това е било наистина революционно за времето си. Освен това, във фабриката в Бургас е имал затворен цикъл на производство, т.е. имал е кравите, където са отглеждали стопанство, имал е жп линия, която е транспортирала стоката, имал е фабрик, печатница, с която са се печатали етикетите на стоките и той има много медали от различни изложения в света. Само ще ти кажа така по-набързо, че всъщност дядо ми е продавал шоколад на белгийците, на швейцарците, което е много забавно някакси, придворен доставчик
човек е бил на... Повод за гордост със сигурност. Не случайно започнах, но там той не е само за теб повод за гордост, а е хубаво. Това е от имената, които не са много популярни. Сега те в индустрията са популярни. Първи фабрикант, ясно, но да го кажеш така на по-широк кръг публика. Не са популярни тези хора, нали знаеш защо? Защото след 9 септември 44-та година тези хора са унищожени буквално физически. Значи дядо ми, естествено, не го прадядо ми също, той ми е прадядо. Не доживява, слава Богу, той 43-та година почива, но нашите наследници, моите, т.е. неговите наследници, моите прародители, са минали през всички лагери, Белене, да. Куциан, нали, всичко, което сме имали тук като налично. Тормоз абсолютен, дори до моите така дни, т.е. мен не ме приемаха примерно в комсомола. Знаете, че на времето това си беше много така сериозно петно да ти лепнат, ако приеха ме, ама така имаше проблем. С особено мнение. Значи и до тебе е стигнала тази дълга ръка. Да, това казвам. На майка ми, примерно, и на леля ми не са им разрешавали да учат висше образование. Да. Били са изселени в провинцията. Това са класически истории, вече всички ги знаем, но това е пожелано. И естествено, фабриките са ликвидирани. Без тази последната. И взети, да. Исках тук с хубав оттенък да го разкажем, така че тук ще те спра, нали, да не навлизаме на там. Аз имам и смешни истории. Да. Нека обаче с тия смешни истории да се пренесем в твоето детство, нали, вече по-ново такива времена нови. Нови, ти пък. Сега, нови са. Нови. Това е като са били динозаври. Какво дете беше? Много още. Знам, че си за сцена още от малка. Да, определена. Значи аз се изявявах на сцената на бившото вече кино Георги Димитров, което, за съжаление, в момента седи и го чакат да се разруши, за да построят вероятно някакъв мол или нещо. Да. Той е на площад Македония, знаете го всички. Бившото Син Сити вече може да го кажем, защото не съществува. Те го палиха, бутаха, не знам какво го преха, но то не пада. Така че да, от малка имам артистични прояви, но бях много щуро дете. Аз нямаше ден, в който да направя някаква глупост, да се сбия с някой, аз се бих. Всички проблеми решавах с шутове и шамари. Майка ми беше абонирана за кабинета на директора, защото непрекъснато виках да я обясняват какво дете е родила жанта. Обаче жената имала добър... Стоически издържава. Тя че издържава, справила се, но имала обективен поглед върху теб. Кажи ми, защо не се получи с балета и пианото? Така, майка ми каза, че трябва, нали, да се така даде някакъв тласък. Записаха ме на балет. Такъв гьон не сте виждали. Тук страшен. Ходих дълго време, обаче ме мъчаха. Аз наистина нямам никакво такова чувство към танца. Аз не мога да танцувам и не ме и кефи това нещо. И, нали, видяха, майка ми видя, че не става. Тя, между другото, ме придружаваше на всеки урок по балет, защото аз бягах естествено да не кръскам. И накрая видя, че няма смисъл. Аз бях в групата на... Тя е много известна балерина, Фелма Стакова. Тя почина на 101 години. Mm-hmm. Даже някъде... скоро не, да, ама така да... Дани е танцор. В часа. Еми, Даня е танцьор, ама джуджи не. Българа, да. Сега мога с връзки вече за зореда. Да. Да. Защото съм пял в хор за народни песни, така че... В кой хор? Ами, в кино Георги Димитров, като бях дете, имахме хор. Даже в... Към читалище там. Имахме такава театрална група с Чочо Попиранов, между другото Бог много прости с него. Той беше по-голям от мен, ама нали, събирах ученици. Както и да е. А пианото, понеже, нали, трябваше пиано да се упражнявам, ми купиха супер яко пиано с едни такива резби, с едни клавиши от слонова кост. Страхотна история. И на майка ми, всъщност на колега, жена му беше учителка по пиано и тя идваше, почна да идва вкъщи по едно време, спря да идва. Също много я ненавиждах, тя ми режеше ногтите до дупка, страшно беше. И в някакъв момент тя спря да идва и майка ми питала мъже, бе, какво ставаш, то жената не идва, нали, да нещо, да не сме я убили. Да. И той казал ми, виж какво бистра ще ти кажа, просто я жал да взима парите. Значи, никакъв шанс. И така приключиха ми забавленията с пианото. Бе, сега поназнайвам да имам някаква музикална култура, защото аз учих и солфеж тогава, което е добре според мен. Задължително. Не задължително. Записаха ме и на Алианс, естествено, защото то беше задължително.
по мое време. И там вече майка ми каза, вижте, камъни ни да падат от небето, ще ходиш на език, защото за него не, да, не ти трябва някакъв талант за пианото и балета, разбирам. И сега, да, сега ти е полезно. Обаче всичко... като се разпиштолих, сега с този езика вече мога да ми договоря. Като почнеш, не мога да се спреш. Но всичките тия неща някак си са обославили твоя път. Да. И идва... Да, ти си работила доста неща, ти си била стюардеса. Кво ли не съм, питай, кво не съм работила, за да ти кажа. Джуджи... Само да те поправя за самолета от Еве, не е Боинг, да, на Марио. Не е ли? Airbus, Airbus, 3... точно така, 380, да. Да, благодаря ти, да. Точно така, аз забравих отзад абревиатурата, но и името съм объркал. Но, понеже скромничиш... Глупости, аз скромна. Няма такова нещо. Няма, нали? Значи, когато излизаме, оставяме скромността вкъщи на качелката. Джуджи е била част от екипа и можем да наречем дясна ръка направо на един от големите бизнесмени, да, в България, да, Владо, да, Грашнов. Жото, дълги утре години. Утре ще има рожден ден. Утре? Много млад си отиде той на 49 години. Както да е, да, и какво? Извинявам, че те прекъсна. А не, няма значение, точно така. Нали? Ние си събираме информация в момента, че през какво си минала, какво, как ти се е случило. Ами с Владо и с неговата съпруга с Лора Винелева се запознах. Всъщност точно завърших университета 91-а. И започнах работа с тях. Те тогава имаха... всъщност тогава прохождаше бизнеса в България частния, защото веднага след 89-та година. И тя като жена, тя до ден днешен живее в чужбина, в Италия предимно. И тогава си живееше в Италия и работеше с италианци, частен бизнес, всякакъв вид търговия. Между другото, тя беше една от първите, която почна да внася от тези замръзените морски продукти. Скариди, октоподието, да, такива неща. Тогава нямаше в началото, да, на 90-те години. Нямаше. И така изкарах доста години там. Много. Сигурно така си попила доста... Ами аз на практика за бизнеса научих всичко от тях, защото аз не излизам от университета, да, и толкова. Преди това бях стюардес, даже преди да вляза в университета да уча. И това, което научих тогава, хората, с които се запознах тогава, просто те са ми до ден днешен, хора, с които общувам, с които даже в последствие правих и някакъв бизнес, да, допълнително и така. Еми, супер, да, обаче... Докато не дойде 2009 година, когато така моята приятелка Гала, да, идва моята момента, половинка... Всъщност тя така ти отваря вратите за телевизията. Тя ми отваря вратите за телевизията, ма по друг... Ние с нея се познахме много години преди това. Виж какви сте сладурки. Мисладурки сме, верно. Ние имаме и много хубава химия двете на екран. Да. Ние се познавахме много преди това, запознани наша обща приятелка Джина, която всъщност точно на кафе беше стартирала 2000-та година и, да, наша обща приятелка Джина, тя имаше магазин за дрехи и обличаше Гала за предаването. И по този начин се запознахме, някакси се харесахме и си станахме, да, близки. Аз дори не съм, честно казвам, не съм си мислила, че някога не ще работя. Не, телевизията. Не, телевизията ме влечала винаги, обаче някак си не съм предполагала, че ще ми, да, случи. Не знам, знаеш какви... Трудно се влиза, да, в телевизията по принцип, пък тогава беше още по-трудно. Да. И всъщност имаше един период в пауза, в който на кафе не беше на екран, да, и като го върнаха, а ние през това време с Гала ние непрекъснато се виждаме. Да. Децата ни раснаха заедно, да, сега даже вече и живеят Съдбойка, заедно. Да. Да. И сме си говорили, че е хубаво тия женските ни разговори да ги пренесем на екран и така стане. Като върнаха, да, на кафе в ефира, Гала ме покани и така. Обаче ти... Виж какъв интересен път. Да, абсолютно. Моя път е така. Да. Ама нагоре. Само нагоре. Да, е нагоре, да, и аз така се отишал. Сега обаче, вижте, уважаеми... Ма сега пак се върнах в накафе, само сега да се върна в накафе. Защото имах една пауза. Да, така е, върна се със собствена рубрика. Да. Имаш и твое авторско предаване в друга телевизия. Ти въобще... Щях да кажа изцяло, но не изцяло живота ти е подчинен на телевизията, защото всъщност и едно ново ампула стартира, да, преди няколко години твое. Ти стана продуцент. Театрален. И театрален продуцент, да, профилираш така. Кажи малко театрален за това. Театрален продуцент станах, защото аз всъщност завърших... То пак беше свързано с на кафе, да, защото в тази пауза, в която не бях в на кафе, пък се снимах в един сериал по нова телевизия, ние, нашите и вашите. Да. И те много ме харесаха, между другото, продуцентите ми увеличиха драстично ролята. Да. И като свърши там първия сезон, Гала ни беше поканила в на кафе с моя екранен партньор Дани Ангелов.
И като свърши разговор, обикновено ли всички водещи питат ама за вашите бъдещи творчески планове, тя се обръща към Дани, му вика ти сега, нали, какво плануваш тук от тук нататък, и той нещо. Аз така се ядосах, викам, добре, ти мен, що не ме питаш? Да. А тя ме погледна супер учуден, защото тя знае абсолютно всичко за мен, защото ние се чуваме всеки ден, виждаме се почти всеки ден и нали, няма с какво да е изненада. И тя, добре, да, айде, кажи какво, нали? Аз викам, ще стана продуцент, ма не знам защо го казах. Нямам така обяснение, ти, така, така ми дойде. Така, наистина отгоре. И тя също се така се очуди, ама нищо, мина разговора и на други ден почнаха да ми звънат от пресата разни журналисти, а ме питат, ма верно ли ми? И аз викам, сега явно ще трябва. Добре, айде. Ще трябва да уча. И проверих там какви възможности има и се оказа, че в надвис има много добър и много добър такъв, той е магистратура фактически. И се записах, в смисъл, явих се на изпит, да. Имах и писмен, и устен, всичко си беше точно, да, завърших си. И аз всъщност завърших филмово и телевизионно продуценство, но в България е много трудно да правиш филми и затова се концентрирах в театъра. А то принципа на продуциране е един и същ. Да намериш екипа, да намериш парите, естествено. Обаче вече имаш две постановки. Две постановки имам, да. С доста голям успех, можем да кажем, абсолютно обективно. Абсолютно. Да. Тук също няма да бъда въобще скромна, защото това, което направихме, особено сега втората, Стриптизьори, това е една изключителна комедия с Любо Нейков, Ненчо Илчев, Васко Гранчаров, това е едно младо дарование. Да. Аз много харесах още от Дървеният. От Дървения, да. И Краси Демирова стана уник. Е, това е от Дървения, тук ето го Васко е най-вляво и Ованес. Ма стана много хубава комедия и вече между другото се избиват за нея, защото ето сега примерно ще гостуваме в Сливен на 12 декември и вече билетите абсолютно всички билети са продадени. Супер. На 7 сме в Ямбол, 7 декември и там останаха някакви мили мунки. Гастролирате си? Гастролираме, да. И с нощи пък беше тук спектакъл в София. В театър от сам канала, да. Много аплодисменти. Аз видях в Инстаграм публикации на наши приятели, фенове на спектакъла. Изключителен отзвук. Сега ще помоля пък нашия именник да пусне едно клипче, което пак тайно свалих от твоя Инстаграм. Не, всичко е с добър заряд. Тук съм на сцена. Тук си актриса. С Васко Гранчаров, ето и Ованес. Как се случи така, че се качи и на сцената? Случи се така, че трябваше да си спаса спектакъла, защото беше продаден и един от актьорите каза, че няма да участва. И аз сега много е трудно, когато... То не, че е невъзможно, падат спектакли, но не е добре. Да. И аз реших, че няма да позволя това да се случи никой, защото аз съм първо и телец, нали? Аз съм рогато животно и много не понасям да се... Назад не. Не, никога. И какво да правя? Ми викам, ще се кача на сцената, ще изиграя, нали? Ти си всеки ден на репетициите. Ама чакай да ти кажа. И аз така си мислех. Викам, аз я знам текста, знам си всичко, кое къде се влиза, откъде се излиза. Обаче, като се качиш на сцената, то е много различно, хора, направо не може да си представите. Да, аз го знам текста, обаче го знам като стихотворение. Ако си кажа репликата да и ти ми отговориш, аз блокирах и така с Васко, който нали, той ми отвърна нещо и аз забравих тотално какво се случва. Имах една дървена лъжица. Импровизирали хво? Импровизирах, обаче в театъра това е много лошо, в смисъл такъв за публиката, тя естествено не може да разбере, ако не е гледала преди това спектакъл, примерно. Но за партньора ти на сцената е много объркващо защото те... Не знае да къде ще фанеш. Да, точно не знаеш на къде ще фанеш. Той Васко излезе между другото много добре от ситуация, защото е така опитен актьор, обаче аз го поставих много такова. И едно какво вика, стига си ми помагала. преди това ми викаше, дай направим една-две репетиции. Абе, викам, глупости са репетиции ще правим, аз... Аз си знам всичко. Какво да ти кажа, обаче... А ти уверена в себе си, се качваш на сцената и започваш. Всичко беше много голям успех, обаче публиката пък много ми се радваше, имаше големия аплодисмент. Задължително. Затова сега им предложение даже към Гала да си направим една пиеса, в която да участваме аз и като продуцент, но и като актриса. Как я виждаш? Как ще я поставиш? Комедийна ще бъде, разбира се. Аз вече даже съм говорила с един от най-добрите театрални режисьори и то комедийни. Така, той не само на комедии, Ники Гундаров. Да. Съм отдала там една пиеса да чете. Какво викаш, я адаптирам. Няма проблем. Даже мисля да предложа и на Любо Неков, защото пък той се оказа невероятен
човек. Аз, нали, го познавах така. Да. Бего. Да. Но сега като работим заедно, още станахме много добър екип. Супер. И Ненчо, и Краси. Това само, и... само е предпоставка за успехи. Исках да те питам, като каза за импровизацията от деве, аз когато гледах стриптизьори, имах чувство, че в някои делозите Любо Нейков и Сие, нали, те абсолютно импровизират. Ами не, ти гледа премиерата, когато да. На премиера актьорите обикновено не импровизират. Те започват така да импровизират ли? Вече, ага. Когато го изиграят примерно 10 на път и вече почват да се усещат да. В спектакъл. Ти гледа това, което едно трябва да едно. Бъде едно към едно. Влади Априлов, между другото, защото пиесата е негова, е написал невероятно готин текст, ама тя е такава, че хем ти е смешно и непрекъснато се смееш, хем обаче има какво да те накара да, да. Се замислиш на някои житейски. Да. Кога има скоро представление в София? А в София ще има на 10 януари, пак в театър от сам канала, ние там го играем. Между другото, страхотно пространство театрално, с удобни столове, с, да. С красив салон, нещо, което е важно да го кажа, ми се струва. Okay. И, а преди това декември, аз ви казах, на 7 декември ще сме в Ямбол, на 12 в Сливен и на 19 сме във Варна. Там публиката е огромна. Той си е голям град, е? Но навсякъде в провинцията ни приемат толкова радушно. Да, тия дати, тая информация къде, откъде може да се добие? Имаш ли? Имаме страница във Фейсбук, която е стриптизьори, да. И аз непрекъсто в моя Инстаграма ти. Знаеш ли, че е хубаво може би да уточня нещо, защото ми звъняха хора да ме питат, бе подходящо ли е за деца, нали, там 12-13, заради името. Да. Абсолютно е подходящо, да. Защото това е комедия. Няма нищо, никой, няма... някой се разголва, да. Нито да. Някой не, прави. Както напротив, звучи. На 10 съм там със сигурност. Тиела пак не се прави тук. Ами, разбира се. Като един култур трегер, пак бих посетил. На мен ще ми е интересно след това 10-то изиграване, 20-то изиграване, тогава да видя. Аз имам чувство, не знам дали при вас в ансамбъл е така, обаче имам чувство, че Джуджи, те едва ли не се си правят такива дженкове. Клопчици един на друг, нали, сега ще го пусна. Ти очакваш да кажа черно, аз казвам бяло и да те видя на къде ще тръгнете. Еми, още май не си правят, обаче си имат така един филинг между тях и много, аз това казвам, че ние станахме много хубав екип и понеже и приятели успяхме да станем, въпреки че времето не е много, нали, горе-долу година. Да. Но когато си в такава обстановка, ти и в телевизията е така, то е същото, нали? Атмосферата е много важна, да. Партньора екрания е много важен. Да. Как, аз за това казвам, ние с Гала имаме изключително партньорство на екран, което не знам дали има общо с приятелството ни извън това. Може би да, а може би просто си сигурно много силна основа е. Обаче, не знам, виж сега, как ще ми отговориш на това? Ние също имаме много силна приятелска основа. А в дните, в които ще тече рубриката ти в На кафе, ние ще се конкурираме. Еми, сега, айде сега обясни ми това. Това сега с конкуренцията е много, от една страна е много хубаво, защото те кара непрекъснато да, правиш нови неща и да се опитваш да бъдеш все по-добър и по-добър. Така че, да ти кажа, не ме плащате много. Айде, моля ви се. Спорно ще е, но по-равно ще прищраквате. Докарваш проблеми в момента. Не искам да добре къде сме позиционирани. Разбирам, защото виж, ако беше казал, вас кой ви гледа, бе? Значи кофти. Значи обаче, като казва, като конкуренция ме стимулирате, значи има ни на картата някъде. Са, моля ти се. Ама има ви, разбира се, нали, преди ефир си говорихме, че всъщност нишовите телевизии, по-малките телевизии в момента наистина бележат ръст. Това го казвам съвсем сериозно. Да. Дори от гледна точка на продуцента го казвам. И това е хубавото, защото зрителя е много разнообразен. Сега много хора казват, ми ние си фърляме телевизорите, не гледаме. Да, така мога, че... Това, не гледам телевизия, не гледам. Ама има ли, Джуджи, едно умръзване такова от едни и същи лица, едни и същи теми има, и негативно все? Еми има. Не, виса, българина по принцип е от този тип зрители, който сяда срещу теб с идеята да ти се подиграва, нали? Не да, да ти се радва. Да, да. Не, защото аз имам наблюдение, примерно, в италианските телевизии, ма там хората просто искат ти да си гледа звездата, която си... Да. Си я тяхнат и си я харесват. Примерно, тук може да срещнеш непрекъснато някакви обиди на тема възраст, нали? Та, да. Тук ме е бабичка. Да. Примерно, един Пипо Балдо в Рай, той е на, не знам, на 100 години вече силно стане, но той... Сега скоро не съм го гледала, може и вече да е слязла от ефир, но искам да кажа, че поне до 80 години си седи в ефир, хората му се радват, той си води, така че българският зрител е малко скептичен, може би не знам, или такава му е настройката, не мога да ти кажа, но това пък кара продуцентите да не рискува с нови лица. Това го виждаме и във филмите, ние също се въртат, но...
Няма как има една зависимост, защото пък ако не извикаш звезда, нали, няма да имаш рейтинг. Частната телевизия, ако нямаш рейтинг, няма да имаш реклами. И е малко объркващо. Да, навързана тук... е спиралата така. Да. Ето, ние... кокошката и яйцето, което е първо. Да. Трябва ли да възпитава телевизията публиката или трябва да се води от вкуса на публиката? Трябва някакси златната да, напред-назад. Е, това са малките телевизии, нишовите телевизии. На времето ги наричаха с обидното име кабеларки, но аз не виждам нищо лошо в това. Да. Всъщност тези телевизии успяват точно този баланс, защото при тях не е чак толкова важен рейтинга. Така и си альтернатива. Да, альтернатива на нещо. Които... Аз самата това го правя в Code Fashion, да, където си каня хора, които не са пък чак толкова медийни. А ти там, аз там съм ти гостувал, там на същия принцип като при нас. Mm-hmm. Разнородни хора, не толкова популярни хора, за които вече знаеш всичко, нали? Да. Какво но такива, да... които има какво да научиш от тях. Нещо да ти кажат, което... Да. Е, това е интересно. Така. На мен ми беше интересно много днес. Свършихме благодаря... ли? Да. А, много няма бързо да се си, на мен ми харесва това много. Той Стефан също иска да сме някъде до два. Два и нещо така, вече го увеличи. Мисля, че няма да ви се опадя. Ама ти вече в три телевизии много... Е, много ще ми дойде. Заповяда и един подарък от нас. Благодаря. О, добре. Да казвам ли? Какво е? За пране? Да, за това е достатъчно. Благодаря, надявам се отново да дойдеш тук при нас, защото аз не успях много да се включа, но пък ми беше изключително интересно да слушам. То от мен трудно. А, ти заради нея, да. Трудно, просто ми беше интересно да слушам. Много ви благодаря. Да, благодаря. Айде до следващия път. Специално искам... Тарантела. Така ли ще сме до вечера на... Това тарантела ли е? Така ли танцува? Е, не така седнала, но... Ставай, това е дайре, разбери. А, дайре, аз мисля ветрило. Къде дайре вкарава в тая? Тарантела де ла Луна ли е това? Не. А какво е? Няма да се измисляш. Малко импровизираме. Преди да си направим рубриките, Дани, ако искаш да... Така да запазим доброто настроение, или пък да приключим предаването по-рано, че ние имаме да се готвим и за довечера. Да. Ама айде, ние сме си подготвени. Родени подготвени. Не, шегувам се. Сега, искаш ли да ти... А, първо вчера да отбележим, предупредихме, че София област и още няколко града ще имат удоволствието да получат това предупредително SMS съобщение на телефона си. Тестовата система за бедствия, ранно предупреждаване при бедствия. Вижте сега, тук сме извадили какво всъщност получихме на телефоните си. С звук ли, без звук ли, аз не го чувам, но чува се... А, ето го. Да. Ето това получихме. Това ще получите и вие, ако още не сте получили. Но, както обърнахме внимание тук с колегите, на определена марка с ябълки американските телефони. Тоест, да го кажем направо, който е с iPhone, не е получил такова съобщение. Аз не, като си... круша го получих. Ти като дюля. Иначе горе-долу 12-12 и малко. Всички. Беше ми много натоварено тогава и беше много смешно, защото телефона ми е в чанта, това започва да пищи. Аз му казвам, тихо малко! Да, тихо, то не спира. Нещо правя в момента и тихо малко, пъкни се. Сега ще подготвим един имейл към това, който е правил алгоритъма на алерта, да реагира на глас. Тихо малко означава да спре. А не то бутон окей да търса как да натисна долу. Да, тихо малко. Даже, може да направим така и с сутрешната аларма. Тихо. Не, няма ставане после. Мали ще вземат и с нас да направят така, ще ми шътне един пред телевизора и ще ме угаси. не върви тук, няма да е удобно. По-добре не. Значи тази система си е добра. Дани, искам да ти покажа едно смешно клипче, да видиш силата на приятелството. И сценария, който е разработен от едни пичове, когато... Това е скетч, разбира се, но един тип отива на интервю за работа и сега виж какво се случва. Трябва да видим. What makes you think you qualify for this job? Oh! Stop punching me! I'm punching you. Please, sir, no! Don't grab me! No, not the fish. Don't touch me! Give your hands off!
Зе работата, какво? Получи работа, вижте как и с добре изработена стратегия и малко помощ от приятел, както се казва, човека получи работа. Той може би ще да я получи и заради квалификацията си. Ай сега, все пак нека да му отдадем заслуженото, но такива забавни клипчета. Хубаво е, примерно, в средата на работен ден да си пуснеш нещо такова, да попаднеш нещо такова, малко да те презареди, малко да те откъсне. Да. Забавно е и действа позитивно. Много е забавно, да. Това, което каза и малко по-рано в разговора с Джуджи, да. За това дали си правят номера на сцената и така нататък. Да. Непрекъснато. И при теб е така, нали? Да, с ансамбъла просто е било... Имало е моменти, които са били великолепни. Просто не издържаш. И почваш да се смееш ли? Да, почваш да се смееш задължително. А не прикриваш ли, че този смях е танц от сценария? Естествено, опитваш се да направиш нещо, защото... другите се чудят. Да се излагаш. Какъв? Кажи ми един номер такъв. Да ти вържат на вущата, примерно. Така, имахме... Тук сега специално поздравявам Стоян Михов. Той беше нашия солист и художествен ръководител преди време. А той излиза, ще играе жрец. Картината е много силна. Излиза Кана Спарух. Той е жреца, който повдига пагане във въздуха. Той е с едни кожи облечен. Много е сериозен. Много е... Всичко е мълчание. Силна музика. Усещане. Така. Ние сме на морето. Ще го играем. И преди това сме били на плаж. Ти пагане ли си? И след това... Не. След това трябва да започне спектакъл. Скриваме панталон. Нещо имаше или той го беше забравил, не мога точно да се сета какво беше, но знаем, че има един камък пред него, който имитира камък, нали, да, декор. Бутафора. И той застава и всичко се вижда кожи. Тук, казвам ти, наистина, страхотна сцена. Той вдига ръцете, но назад има стълби. Качва се по стълбите и той е погащи. Помислиш, че под цикламен бански ще кажеш. Не можем да повярваме. То не изглежда сериозно. Да. Вече всичко е. Така надолу беше страхотно. Много. Добре. Обичам тези моменти. А кой му скри панталона? Нямам представа дали съм била аз. Ти си. Не съм. Ти си. Не съм, не. Не. Добре. Това са ни... Дано не ти спретна до тебе някакъв такъв номер, защото вероятно той, който е... Потърпевшия не му е много весел. Заковава ли са ми обувките за земята? Така ли? Да. Но не по време на танц. Преди. Да. И да. Боса. Еми, отковаваш. Не. Ти трябва да гледаш с обувки. Така че различни неща се случвали. С теслата работиш добре. Еми, забавно е какво. Виж какви хубави пъстри моменти помниш. Сега малко такива пикантни новини от Холивуд. Две-три набързо да минем. Много са големи хората замесени, големи имена са хората, които са замесени, затова те са по-скоро непреходни новини, но е хубаво да се споменат. Ще ти кажа за Антони Хопкинс и неговата дъщеря. Дани, аз скоро разбрах, че той има дъщеря, никога не се говори за нея. Всъщност, отдава се на това, че е толкова легендарна играта му, И толкова е силен като присъствие самия той, че личният му живот някак си остава в сянка. И самия той казва, това е дъщерята, за която аз никога не говоря. И вероятно не бях добър баща за нея. Това е тежко признание за един баща. Самия той казва, предполагам, че съм егоист. Не съм бил добър съпруг и баща. Това е от предишен брак дете на Антони Хопкинс. Тя вече зряла жена, разбира се. Факт е, че към момента нито той прави някакви постъпки към нея, към затопляне на отношенията, нито тя към него. Тоест, те вече как изпусната ситуация. Нали, той е просто биологичен баща, но това сега идва така като едно късно признание от негова страна. Естествено, отдава се и на това, че той самия признава в онзи период имал изключителни проблеми с алкохола, с наркотиците. Просто не е бил мъжът за семейство. Нали? Съответно, не е бил добър баща на дъщеря си. Затова пък е брилянтен именно актьор. Това просто си мисля, много че... е канализирал, много е развил едното и другото. Е останало на заден план до този етап, в който той решава да заговори за това. Да. Ами, явно е дошло времето. Явно, може би едно признание, много пъти съм чувала, че кажеш ли нещо на глас, тогава го признаваш. Не да го мислиш.
кажеш ли нещо пред себе си или да го споделиш? Пред себе си, да. Не пред себе си, кажа, и заречеш ли го на глас, думите имат такава сила, енергията, че ти просто да излезе го... в... Точно така, Събено. Да. И да го, да го приемеш. Да. Сега тук е, има едно за Робърт Де Ниро. Да. Което разбрах, някакъв проблем има с неговата асистентка. Тя го съди за така дискриминирана по пол в признак според решението на съдебния състав. Значи тя признак... толкова много иска да... Тя е вманиачена в това да, да напредва. Да. Това я карал да поставя все по-големи изисквания, за да остане на този си пост. Uh-huh. Сега не знам какво за те. Смяташ ли? И тук ни казва, че е прилича на мъж. Ами тя не, аз по полов признак това исках да кажа, че може би не е, така като гледах жената на снимката, не е било нещо сега, апетити да я прови Робърт Де Ниро към нея. Факта, че тя се чувства като, като подценена, като обидена, като тормозена. Нали? Но така или иначе, компанията на Де Ниро, 1,2 млн. Ли каза? Да. Осъдени са да ги платят. Сега, не че ще го съборят тия пари, тук въпрос е чисто имиджово. Чек сега малко за половата дискриминация да те попитам да поразсъждаваме за това, защото добре, наскоро на мен ми беше казано, ти като жена, ти като жена, при теб като жена, mm-hmm, нещата се случват по-лесно. Смяташ ли, че това е истина? От една страна. Зависи за кои неща сте говорили, аз така не знам как говорим е фалено. Говорим за начина, по който ти се подрежда живот, път и така не, нататък. Не, не, ами, абсолютно и аз не смятам, че, че е така. Не мисля, че трябва да поставяме много високи цели. Сега тая дама или да, там това момиче, което си поставя високи цели, не знам защо смята, че полово е била дискриминирана. При положение, би, че... адвокати я съветват. Mm-hmm. Кой знае. А може и тя то така да се чувства. Тогава вече говорим за съвсем друго нещо. Не да говорим за това, че тя се чувства обидена или засегната. Тя сигурно се чувства обидена и засегната, но тя като я гледам си е обидена по рождение. Но, но въпросът е, че ти от тия 1,2 млн, нали знаеш, че адвоката ще вземе сигурно 30%. 100% така са оформили обвинение и... Ама какво това? Това не са истински отношения. Това не е истинска обида, това не е... Разб... Разбираш Холивуд, ли какво искам да ти кажа? Да, именно. Това е Холивуд. Факт е, че жената си е взела 1,2 млн. Тоест не си ги е взела, а е осъдила компанията на Де Ниро. Mm. Сега той, той как се е държал и неговото поведение, ние не сме в, в ситуацията. Ние сега ни се поднася една новина и си разсъждаваме с теб, нали? Да. И е, да, по-скоро я споделяме на зрителите да си го имат... Да. Ако не са го чули като любопитка, ако са го чули да, да, да влязат в ситуацията. Ама всяко едно нещо вече се приема като проблем. Да, много трябва да се внимава. Повишава ти се тон. Примерно да се случва, шефът ти повишава ти се тон. Да. Там е проблем. Еми там е проблем, ти се сърдиш като ти плясна за врата един и вече си ми сърдите. Защо? Не, не, аз съм от Люлин. Никога не се сърда, когато плясвам. Плясвам два, два обратно. Да. Веднага, що му сете ръката на, на врата си, връщам. Знаеш. Но... но въпросът е, че там всичко пък е, казвам здравей, нали така, да, здрасти, не как ме си, докосвай, о, ето да, той ме докосна, да, ето става нещо, да, ама какви си работи? Дай да си кажем направо, че да има работа, която трябва да се свърши, като не си я свършил, може някой да ти подвикне. Да, и какво се оказва нали, на края не задължително, си... не искам да кажа, че това е правилното. Искам да кажа просто, че има златна среда, трябва да се спазват едни правила и когато нещо не се случва или има екстремна ситуация, или има момент, в който нещо трябва да се случи на момента и е малко по-така напрегнато, е възможно някой да повиши тон. Това не означава, че лично теб не харесва този човек. Ами така е, освен това... Както виждаме тук, първо два са изводите, дори супер големите звезди могат да бъдат осъдени. Да. И то виж какъв признак. Да. Принцип. После, очевидно, навсякъде става въпрос за пари. Нали, тя какво с тия 1,2 млн, какво казва? Добре, значи толкова ми струва обидата, вече не, вече, вече не се сърда. Да. Вече не се стрема към успеха. Вече не се стрема към успеха. И, и всъщност, това, че той неколкократно обяснява и пред съда, обяснява, той се е явявал, ти представяш си за тази звезда, това най-вероятно е доста така, ако не е унизително, то поне е съмнително за феновете му. Нали? Mm-hmm. Два дена ходи в съда, се обяснява Робърт Де Ниро. Не се обяснява, дава показания са, дай да сме да, точни. Да. Но той казва, заради амбицията й, неколкократно увеличение на годишния доход от 100 на 300 хиляди.
Да. Това е три пъти повече, отколкото е започнала. Само заради това, че тя постоянно иска, вероятно се нагърбвала. Тя сигурно е вършила работа, едва ли се подпирала там по ъглите. Но почувствала се обидена, завела е дело и няма недосегаеми. Съда решава край. Видяхме, че върши работа. Да. Така че трябва да внимавам, очевидно. Добре, Дани, да ти кажа ли за Джон Войт или да кажем за българка, защото не знам как ще справим с времето. Знаеш ли, днес пък по случай това, което ни разказа за Фреди Меркюри, на мен да. Пък ми се иска да чуем малко музика от него. Поне нека да е на Фреди, да. Добре, нека да чуем. Ай. Тук видяхме в този клип и цигарите неизменните, за които ти каза, и стойката счупената, за която аз ти казах. И костюмите, за които ми разказа, че той ги извисля. А знаеш ли, в началото, сега говорих с нашия асистент режисьор, в началото лицето, което не разпознахме, това всъщност беше снимка на Фреди Меркюри от почти финалния етап на живота му. Така ли? Да, и аз просто не го познах. Аз също. Сега, ето го, да. Сега като знам вече, сега като загледаш лицето, виждаш, виждаш приликата, но... Доста отслабнал. Доста... Да. Тук явно вече тежки моменти, но... Така, ще го помним. Forever. Yeah. Show must go on. Искаш ли сега аз да го изпея? Да, моля. Счупен. Давай, българка, не мога съм по-добре. Да, не знам за костюмите на Фреди Меркюри, но знам за нашите костюми. Сега, аз още в понеделник обещах, че и за мъжките костюми ще разкажа в Северна България. Не успях. Но ето, че спазвам думата си и сега ще ви разкажа за мъжките костюми. Мъжките костюми в Северна България или по-точно в Видинския окръг. Започваме. Този най-западен. Започваме, казвам. Right. Всички да са готови. Готови. Седнете и слушайте. Три и... Така. В този... Моля ти, слушай сега. В този най-западен край на страната мъжкото облекло е известно в две разновидности – лятно и зимно. Там са белодрешни носиите. Те са с бяла туникообразна риза, с бял панталон, който се нарича беневрек. Също така, беневреци, също така са носили гащи, бели гащи. И когато се е слагала туникообразната риза върху гащите, се е носила отгоре. Не е било нужно да се загащва. Отгоре върху ризата се е слагал пояс, който е бил в червен цвят и по този начин е била лятната униформа. Значи с гащи, туникообразната риза на мъжа, задължително с червена шевица, е била лятната униформа, зимната... Кажи... Гащи казваш на панталоните, нали? Не, беневрек е... беневреците са панталоните, гащите са си друго. Гащите са си отдолу гащи. Долно бельо. Долни гащи, да, но те не са били като сега, да се чудиш къде са. Ами са били. Такива, така наречените напалеонки. Да, нещо добре, да. Как лятна униформа ще е това? Те са били само с тях и риза отгоре. Джиткат си по напалеонките по улиците. Да. Да? По улиците си джиткат. Какви са тия данни, бе, Дани? Не съм виждал никога по наполеонки. Не си виждал такъв костюм ли? Не. Аз трябва да ти покажа. Ние танцуваме. Ние? Не, момчетата, нали? Аз не. Да, танцуват с такива костюми, които са с дълга риза и отдолу са с такива... на времето са се казвали гащи. А къде са тия беневреци тогава? Аз не мога нещо да... Беневреците са за зимния. За зимното облекло. Аз мислях, че едно върху друго. Да, точно така. Така, един добър или така наречен заможен селянин е трябвало да има... Нещо ти е смешно. Нещо ти е смешно, на мен ми става неудобно сега в момента. Кажи на всички да се посмеем. Нали знаеш, в училище? Кажи на всички сега, да видим кое ти е смешно. Айде сега да стане малкия Сашко и да кажи на какво смее. Ще погледна. Така, трябва... Вижте сега, трябва да има джамадан. Това са горни дрехи. Сега ще изреда няколко горни дрехи, които са различни по структура, различни по естество. Добре. Джамадана, той е наричан още прегръдка. Той е бил само, ето така. Загръщате. Точно така, само те загръща, няма ръкави. Дрешле, той е с две предници, които не се покриват без ръкави и късо. Ето ти ги, виждаш ги. Тук ти показваме и виждаш прегръдката, джамадана. Джамадан. Глоче или дорамка, както съм ти разказвал, ето го, до рамото е. Да. То пак е горна дреха, но е само до рамото, няма ръкави. Алина или дрея,
Отпред е отворена дреха с странични клинове и дълъг ръкав. Вече това си е било за по-сериозните зими. Дрехи, без които мъжете не тръгват на път, се казват кабанатица и гонята. Те са без ръкави и с качулка. Виждал си ги от тях. На метала такива. Да, точно като юмърлук. Точно като юмърлук приличат. Но тук са по друго наименование. Да. Обували са опинки и нащавки. Опинките са били от нащавена овнешка или биволска кожа. Продължаваш да ми се смееш, аз продължавам да се разсейвам. Имам грешка тук, но я оправяхме. Опинки чувал ли си? Не, опинци съм чувал. Сега чуй опинки. Същото ли или? Да. Да, да, това е. Да. Опинци, аз не знам защо си представяш, че са уши. Опинци. Не, да. За краката са. За краката са. Северна България, както и вчера ти разказвах за човека, който беше решил да стане, да помогне на баща си. Четоводителя, дето стана да замеделец. Козафермата. Козафермен, да. Там наистина споменахме, че е един от най-бедните райони в България. Не разбирам какво става в момента. И въпреки това, те са си имали собствено облекло, въпреки това са си имали техните шевици, въпреки това са имали пак тази красота в носията. Да. Сега, ако не искаш нещо, виж, аз не знам, аз нямам представа какво се случва. Всичко наред. Помисипахте в тази вода, не знам. Аз ти предлагам да поканим го нашите зрители сега на бала до вечера. Да, нека това да видим. Е важно, между другото. Скъпи приятели, отново ни предстои най-грандиозното, превърнало се вече в традиционно събитие, годишният благотворителен бал на фондация Българе. Благодарение на тези балове бяха създадени залата за репетиции на ансамбъл Българе, спектакълът Осмото чудо, детският ансамбъл Малките Българе и други. На благотворителното събитие ще бъдат представени уникални картини, изобразяващи моменти от спектакъла, по който национален фолклорен ансамбъл Българе работи «Черноморски пирати». Предстои неповторимо събитие и ще се радваме, ако сте част от него. Заповядайте на 23 ноември 2023 година, четвъртък, от 19 часа, в зала Диамант в хотел Рамада, булевард Княгиня Мария Луиза, номер 131. Цена на куверта 150 лева. Днес е дълго очаквания ден. Бала на Българе. Има ли три маси свободни още или кой е взел? Всичко мисля, че е пълно. Ще бъде страхотно събитие. Така е, защото ние ще го водим. Първо и второ, защото ще има страхотни изпълнения, картини с добра кауза, предоставени на щедрите дарители. Ако и вие сте от тях, вярвам, че ще изтърпите и правостоящи 1-2 часа да изкарате. Ако искате да се включите, заповядайте. Хотел Рамада. От 19 часа ли започваме да приемаме гости? Да, 19.30 е обявен час, но да си кажем по две приказки, да се видим кой, нали? Може и малко по-рано да дойдете. Да. Тая весела музичка означава ли край на предаването? Означава край на предаването. Аз ще отида на очен лекар. Научен лекар? Да, ще отида. Да. Еми, не. Добре, можеш да увеличаваш шрифта. Ще те заведа на очен лекар и с едни очила можеш да водиш. После ще свържа си на наши приятели, добре, които произвеждат. Сега ви оставам, пожелавам ви хубав ден. Утре точно в 10 ще се видим отново и ще ви разкажем как е минал балът на България. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Хаусбранд. За тези, които разбират.